как за всички нас Исус стана жертва. Друга жертва сега е излишна вече в света. Сам Исус кръвта си проля, стана жертва. Агнето на клане е заклано за всички нас, е заклано за теб и мен. Агнето на клане е заклано за всички нас, е заклано за теб и мен. Вижте сега, погледнете всички кръвта, как за всички нас Исус стана жертва. Друга жертва сега е излишна вече в света. Сам Исус кръвта си проля, стана жертва. Агнето на клане е заклано за всички нас, е заклано за теб и мен. Агнето на клане е заклано за всички нас, е заклано за теб и мен. Агнето